Какво е това? Какво трябва да направим? Трябва да го отворим. Заради гривната е. Създаден специално за топлинна изолация. Беше права, да. Да, бях права. Да видим сега. Кой ще се осмели? Изчакай малко. Пише, че е устойчива на огън. Хайде да пробваме. Да, виждам. Внимавай. Вау! Виж, бабо, наистина не гори, виждаш ли? Наистина. Да се хванем на бас. За всички пари в моето прасе касичка, че няма да се запали. Колко пари имаш в касичката? Не знам. Вау! Добре, признавам, не гори. Казах ти, ще загубиш. Жаден ли си? Не, Тогава, защо поиска вода? но аз не съм искал никаква вода. Чакай, мисля, че знам за какво е. Не мислиш ли, че трябваше да излеем водата върху това? Не трябваше ли да пие водата? Аз знам, ще излея водата. Чакай малко да се отместя. Трябва да се връщам в офиса все пак. Виж тук някъде, където има различни слоеве. Не се абсорбира. Това кафе ли е? Не знам, нека видим. Кафе. Кафе? Не знам, бих предпочела чай. Бабо, нека сложим капачето тук. Бих искала чай. Искаш чай? Да, нека сега видим какво е. Да се хванем ли на бас? О, много е гореща. Само вода е. Мисля, че е много гореща. Да се обзаложим ли, че ще премине през него? Не вярвам. О, да! Със сигурност ще премине. Нека направим малко чай. Не, бабо. И сложим това тук. Да държи парата вътре. Ето тук. Сега да изчакаме. Няма повече вода вътре. Виж, започва! Да, започва. Виждаш ли? Виж! Толкова е яко.